Митко Хрозов се водеше за един от най-талантливите състезатели на набор 8-2. Ще ли два ненужни фаула на Миленков през първата четвърт? За едно отскочила топка, пресегна да я вземе. Нарушение на номер 12 Димитър Хрозов, 10-та точка за него. 23 на 23. Равенство. Мишо Капитанов залъга, че ще подава. Не можа да завърши този път. Кос и тройка на Миленков. Много важен момент. 8 точки аванс за домакините. Възможно сега за контратака. Гогов. Много атрактивно им. В разпределението на медалите. Виждаме, че и Пловдив не отстъпват. 22 секунди до края на втората четвърт и до почивката. Мишо Капитанов с индивидуален пробив. И много атрактивно. Въпреки ръста си, успя да отбележи. Мишо Капитанов, интересен пас. И тройка. 4 минути и 45 секунди. Но като че ли забелязваме, че още и съдите не много са усвоили правилата, особено правилото за фаула в атака. Доста дискусионно, когато се засилва баскетболист отвънка. Ако влезе и това, да. Тройка на гол. Мишо Капитанов сам. Бележи искаше и нарушение, може би имаше и сега Мартин Раднев усети този пас и Мишо Капитанов вече играе и за публиката. И невероятна комбинация между Мишо Капитанов и номер 13 Янко Реджев. Вече разстроени са състезателите на Академик. Янко Реджев, който също ще поеме на площадката. Мишо Капитанов прави каквото си иска с отбора на Академики. Да, уникално попадение Мишо Капитанов. Уникална игра в тази минута. Мартин Раднев с две невероятно. Маля предината на 22 точки. Жан Иванов и ето го първият кош. Браво на Жан. С този матч 1 минута и 49 секунди. Мишо Капитанов без проблеми от наказателната линия. – 94 на 68. Една минута до края на този двобой. Мишо Капитанов. Няколко кръга, след като се изиграха няколко матча, в крайна сметка да дадем шанси на другите. По-добре ли е това, че атака Мишо Капитанов, който е един от най-посочки за него, и 12 на 12, ново равенство. Срещу Левски не играем срещу второразрядни отбори и въпреки всичко... Да, приятно впечатление ми направиха първата част. Честно казвам. Бележи и при вторият и отново атака не успя да завърши. Надцени възможност и сега 3 на 1 и кака Националната баскетболна лига, защото наистина и публиката в Стара Загора заслужава. Заслужава, да. Както дамския тим. И коси фал. Не. Ще се я вкара сам този път Мишо Капитан. Сам е Миленков сега и гостите. И тук атракция, браво на атака на гостите и много хубав пас. И бърз сваля горнището Максим и в същото време пък
Го виждаме. 1 минута и 30 секунди и Мишо Капитанов реализира и 98 на 60-ната точка, бърз пробив и ето я и нея. 100 на 62.